И здравейте, това съм Дживака БГ. Днес ще имаме и днес ще правим клип как да си стеглим GTA San Andreas и Сампа. Влизате тук, торенти. Пишете GTA San Andreas. Търсите. Стига. Или ще е по-лесно, ако напишете GTA. Пишете само GTA с главни букви или с малки, както решите. Аз съм решил с големи. Така влизате тук, търсите 81-100 долу. И сега ще ви кажа коя е Сан Андреас, коя трябва да си изтеглите. Ето е, коя трябва Linux. Цъквате го. Цъквате ОК. То ви се тегли GTA-та. Като ви се изтегли, цъквате